Здравейте! Добре дошли в Бахталепе ТВ. Аз съм Димитър Станков. Днес започваме първият сезон от плейлиста Ромска история. Ще говорим спокойно, с факти и контекст, без сензации, без митове. Кои са ромите? Откъде идват? И защо тяхната история е толкова често разказвана чрез легенди, а не чрез доказателства? Когато говорим за произход, трябва да започнем от науката. Историята използва метод. Тя сравнява език, документи и културни следи. Когато тези линии се пресекат, се появява вероятност. Когато се пресекат многократно, се появява научен консенсус. Днес има едно нещо, по което изследователите са категорични. Ромският език принадлежи към индоарийската езикова група. Това означава, че той има общ произход с северно-индийските езици. Не става дума за няколко сходни думи. Става дума за граматична система. Числата ек, дуй, трин, штар, панш, шов, ефта, охто, еня, деш имат ясни паралелни северно-индийски езици. Но още по-важна е структурата на езика, спреженията, падежите, начинът, по който се изграждат изреченията. Тези структури не се заемат лесно. Те се предават от поколение на поколение. Още през далечния 18 и 19 век европейски учени забелязват връзката между ромският език и Индия. Съвременните лингвисти и изследванията потвърждават това. Езикът носи карта на пътя, следва генетиката. През 21 век ДНК анализи показват, че значителна част от ромските популации в Европа споделят генетични маркери, характерни за северно-западна Индия. Често се споменава маркерът NM82. Това не означава, че всички ромски групи са генетично еднакви, но означава, че имат сходен регион. Когато езикът и генетиката сочат в една посока, това силно научно доказателство. Но тук говорим сравнително висока степен на сигурност. Но следващият въпрос е по-труден. Защо тези хора напускат Индия? През 10-11 век Северна Индия преживява сериозни военни политически сътресения. Нашествия и промени във властта разместват населението. Една от хипотезите е, че част от хората се предвижват поради нестабилност и несигурност. Друга хипотеза е икономическа. В средновековния свят мобилните занаяти са ключови. Металообработка, подковаване, обслужване на коне, музика, търговия. Това са умения, които могат да се пренасят от място на място. Те не изискват земя, изискват знания и способности, разбира се. Възможно е именно такива групи да са били по-гъвкави и по-адаптивни. Най-вероятно причините са комплексни. Политически, икономически, социални. Северна Индия около 1000 години е общество с силни иерархии. Професията често определя социалният статус. Мобилността съществува, но не е масова. Групи извън централни властови структури често имат по-малка защита и повече уязвимост. Това също може да бъде фактор. След напускането на Индия, движението вероятно преминава през Персия. Езикът съдържа персийски заемки, което показва контакт или престой в този регион. По-късно се появяват гръцки заемки, което насочва Византия. Езикът показва не само откъде идват, но и къде са били. До 14 век вече има писмени сведения за ромски групи в Европа. Тук започва европейската част от историята. И тук започват митовете. Митът за египетски произход, митът за вечно номадство, митът за народ безкорен. Но науката постепенно заменя митовете с анализи. Днес можем да кажем следното. Произходът на ромите е свързан с Северна Индия. Движението започва около 1000-та година. Пътят преминава през Персия и Византия. До 14 век вече има документи в Европа, но не знаем точния момент, в който започва всичко, но знаем достатъчно да заменим легендите с факти. В следващите епизоди от плейлиста Ромската история ще разгледаме по-подробно социалната и историческата среда в Индия около 1000-та година, как изглежда обществото, какви са иерархиите, какви са реалните условия за движение на хора.
Ако темата ви е интересна, абонирайте се за канал Бахталипе ТВ и следете поредицата. Аз съм Димитър Станков. Благодаря ви, че гледахте.